Инче, мила моя, сладка, вчера на Витоша, днес тук. Да. То направо от нашите репортери голямо обикаляне, ако искаш и ти стане до щатите. Ами много ще е хубаво само да обиснеш и покрай щатите. Не се и съмнявам, че ще е много хубаво да обиколиш. Вчера с Деси, нали, нямаше някакви... Голяма атракция беше. Сигурна съм. И след Деси гола на пистата, как няма директното ни включване. Продължиха снимки. Еми, наистина си беше доста падащи странно. Падащи скиори, сноубордисти, прибиващи се, гледайки към Деси. Нямаше, нали? Ами, имаше един така случайно как падна пред нас. Така, mm-hmm. така се случва. Да, просто е паднал нещата. В краката на Деси. Много ми е интересно дали ще се въведе сега тази моза. Така, нали? Българите са достатъчно. Да се въведе, за съжаление, и няма у нас още тези ски екипи, но предполагам, че ще дойде. Най-интересно беше, че на Деси наистина ни беше студен, докато аз бях навлечена, да не ти казвам с колко пуловер, с всяки с шапка и вятър беше и много силен и мръзнех. Тя по-бански си беше екстра. Инче, какво си разгърнала тук и си ми приготвила? Ами, набързочко... По-голям сценарий от моя, няма да имаш толкова с време. Добре, тогава набързочко. Започна с нещо любопитно, изключително полезно, имайки предвид все по-голямата ни престрастеност и необходимост от мобилните ни телефони, смарт-телефони. Изобретени са вече обувки, които ще могат да зареждат падналата ни батерия на телефона или таблета, докато ходим. Да, колкото и да звучи фантастично, докато се разхождаме в парка и сме на място, където няма възможност за достъп до ток, все пак ще можем да заредим падналата си батерия. Изследователи са изобретили в подметката на обувка да може да се улавя кинетичната енергия, която генерира човешкото движение. И теоретичните оценки показват, че човек може да произвежда около 10 вата, ходейки на една обувка, т.е. около 20 вата енергия, напълно достатъчно, за да заредим един нормален смартфон. Знам ти как си, аз самата изпадам в голям шок, когато ми е паднала батерията и направо... Имаш зависимост към телефона си. Имам, определено, признавам си, много бързо се забравя времето, в което сме живели без телефони. Че ти не си живяла в такова време? Не, хванах. Хванах малко и от това време. Така. Сега за още нещо любопитно, което не е никак ново, даже напротив, датира от 1920 година, но по-скоро е малко познато и лично на мен ми се стори много интересно, когато се натъкнах на него. Става въпрос за ето този музикален инструмент, който се казва теремин. Това е най-старият електронен музикален уред в света и единственият, на който се свири без да се докосва. Както виждаш, и момичето, което в момента свири на него. Странният инструмент действа на принципа на индукцията и излучваните от човешкото тяло електромагнитни вълни. Да, докато лявата ръка управлява силата на звука, дясната управлява тона грижата и е много задължително е тук свирещият на този инструмент да има спокойствието на мозъчен хирург на ръцете. Защото за да бъде тоновете наистина да бъдат правилни. И любопитното, че този инструмент се използва в много различни жанрове, дори рок-легендите като Led Zeppelin, Beach Boys са го използвали в своята музика, както и в много класически композиции. Боже, с първи път чувам. Да, свири се чрез приближаване. Теремин. Името е да на Руснак, на негово име. Кръстен, да. От 1920 година датира. Аз като видях новината ми беше любопитно, дали само признавам си, че аз не знам за този музикален инструмент, но който и да попитах, никой не знаеше. Затова реших да го споделя за нашите зрители. Бързичко към нещо по-светско. Супер моделът Кейт Мос, която винаги впечатлява своята изящна походка, сравнявайки с котешка походка. Сега ще се наложи малко да походи с патерици. Тъй като ето на своята ски почивка в Швейцария. Ето тя не като Деси. Лубански е далеч по-екипирана и въпреки стабилната си екипировка е претърпяла инцидент на пистата. Усукала си е глезена. С помощта на спасител е станала от пистата. Веднага е била откарана в болница.
където са изложили шина. Иначе Кейт Мос там е била със своя нов приятел Николай фон Бисмарк, с когото те са заедно от октомври месец, само няколко месеца след като тя се раздели с своя съпруг Джейми Хин, с когото бяха 4 години заедно. Те още нямат официален развод, но са разделени и виж, прави впечатление, че Кейт Мос продължава дори от болницата, излиза с пълто. Тя много обича животинските мотиви. Леопардовото. Да, много бързо се възстанови Кейт Мос. Сега обаче Инче си прибери сценарийчето, мила моя, защото имаме още една специална среща на кафе. Тя ще се случи и в кухнята. И е с едно много сладко момиче, за което с нощи чух, че има инкрустирано злато в косите. И това е самата истина.